искаме да бъде премахнат ТЕЛК-а. И ТЕЛК-а да остане в историята, защото ТЕЛК, такъв какъвто го има, има само в България и в Русия. Аз наистина очаквам конкретни предложения, които са еднакво максимално консенсусно приети от всички хора с увреждания и техните организации на територията на България. Особено по отношение на медицинската експертиза, нещо, което е в обекта на моята пряка законодателна активност. Абсолютно безумно е направена системата и тя е направена във времената, когато труда е бил предимно физически. И тогава наистина хората с увреждания не са могли да... Тогава бяхме инвалиди, yeah. И то не е случайно, защото не сме били валидни за работа. Те говорят от гледна точка на това, че медицинската експертиза оценява тяхната неработоспособност, но не им помага да се интегрират и да развият остатъчната трудоспособност, която имат в посока, която им дава възможност да бъдат достатъчно ангажирани на пазара на труда. Кой да се извини от парламентарна... Вие, докато говорихте... Тези, които излъгаха всички хора в България, те излъгаха и медиите, те излъгаха и хората. За това как се е развил случая, вие го разбрахте вече, да. Какъв е истинският случай. Те трябваше да се извинят също и на хората с увреждания, които бяха употребени по много грозен начин. А защо аз се извиних? Ами защото, казах го, това беше единствено правилната ни стъпка. Защото ние показахме, ние всички като парламентаристи, показахме грозното лице на българския парламент. Вместо заедно да се срещнем с хората, вместо да се опитаме да ги разберем, по някакъв начин да им бъдем полезни, ние започнахме да ги делим. Тези увредени хора са наши, тези са ваши. Направим впечатление, че наистина като човек, това е предаването по Тарински лайф, да ни кажете, никой не очакваше такъв скандал да се случи, но в крайна сметка исканата оставка на Емил Христов си предизвика скандал, най-вече заради това, че хората с увреждания не бяха допуснати в парламента според вътрешния правилник за вътрешния правилник за сигурност. Не бих се съгласил с вас, че никой не очаквал да стане скандал. В крайна сметка не бяха допуснати български граждани в сградата на парламента. Това факт е, че са хора с увреждания, още повече утежнява ситуацията. Тук говорим за едни тениски с надпис «Системата ни убива». Не виждам всъщност грешката в надписа къде е. Просто всеки си измива ръцете с другия и не се постъпва така. Това бяха майки на тези с увреждане. А не мислите ли, че ако хора с увреждане влязат с така си фанелка, всъщност не предизвикват скандал в парламента, системата ни убива? Не мисля, че предизвиква скандал, след като е вярно подобно твърдение. Даже днес имахме среща в огледална зала с майките на децата с увреждания, която беше организирана от БСП. На тази среща се самопоканиха някои от колегите от ГЕРБ, което това е по-скандално, трябва да съм честен. Но се надявам наистина да поемат политическата отговорност и да се вземат правилни решения, защото и самите майки на деца с увреждания твърдяха, че проблема не е толкова в парите. Защото когато наливаме пари в една нереформирана система, колкото и да наливаме, те никога няма да стигнат. Добре, вие говорите, че има проблема. Един такъв проблем не трябва ли да бъде решен както с депутатите на БСП, така и с депутатите на управляващото мнозинство, защото той иначе няма да получи адекватно разрешаване. Тук въпросът е наистина политическа воля, на политически консенсус. Ето госпожа Дариткова спомена, че следващите 10 дни ще направим една обща комисия, така да кажем, и с колегите ще... Надявам се наистина да има законодателна инициатива, но аз ви давам един пример за некачествено изразходване на средства. 50 милиона се дават на година за помощ средства, срещу една сума от 10 милиона, а българското правителство може да направи едно публично-частно дружество и помощните средства сами да си ги правим. Няма нужда всяка година да даваме по 50 милиона и всъщност да храним фирмите. Ето, за 10 години ще спестим 490 милиона. Това мисля, че е голяма сума, която може да бъде спестена. Какво всъщност аз открих? Ето, срещнахме се долу с майките на децата с увреждания. Те предложиха своите неща. И ето, господин Цветанов заяви, че ще се вземат някакви мерки. Всъщност, реално тази оставка има ефект. Ако те спазят думата си обаче. Така че, въпреки че не е приятна тази оставка, тя имаше ефект. Защото хората с увреждания в България са много. И много се изкривява информацията с това, че около 1 милион получавали инвалидни пенсии,
Има една втора пенсия, в която размер е около 30 лева. Не мисля, че 30 лева са пенсия. Да, просто това са чувствителни да. Хора. Но според мен имаше ефект от цялото нещо. Ако наистина се поеме законодателна инициатива от страна на управляващите или се внесе един общ законопроект, който наистина да помогне на тези хора, на хората с увреждания. Така че оставката имаше ефект. Добре, благодаря ви за това интервю. Михаил Христов в предаването Патерински лайф. Разбира се, още интервюта само след секунди. Добре. Добре сте, като слушате такива искания в парламента за оставката на господин Христов? Не, това то се видя и от направения ушким дебат, че това е един много грозен политически пиар. Грозен, господин Гърневски точно това и много точно го каза. Наистина те трябва да се извинят на хората, защото на мястото на тези хора, които бяха така поставени като залог за тяхната политика, е обидно. Аз мисля, че всеки един на тяхна място би се обидил, защото прозира на нещастието на хората ти да правиш пиар. Обаче в обществото остава едно усещане, че вие се оплашихте от един надпис системата. Не сме се оплашили. Аз и не съм бил, не бях тук в парламента. Не става дума да сме се оплашили. Просто изиграването на целият този театър, в момента в който господин Христов води заседанието, идва... на госпожа Караянчева. Да, той е бил сам на трибуната. И да му каза, тук чакате ни, той каза, добре, изчакайте, в момента се гласува законопроект. Той не може да й каже, добре, пуснете ги, защото ако прочетете и видите правилника, той трябва, ако реши да отмени заповедта на шефа на охраната, това трябва да направи лично, в смисъл да отиде при него и да му каже да отмени заповедта си. Доколкото не може, кажете му да ги пусне. Няма такъв... Не може. Доколкото разбрах, отказа е за по вътрешния правилник, а не по правилника за организация и дейността на народа. Разбира се. Това е, знаете, както НСО да. Охранява дадени политици или ръководители и така нататък, знаете, че ако, например, президента каже на охраната, не ми трябвате, това не значи нищо, той не може да им го каже, защото на тях им е възложено и те си имат свой правилник, който трябва да спазват. По някой път и на мен ми е правило впечатлението, Главчев, когато го охраняваха, си викам, бе, тия хора не се ли престарават сега? Или отиваме в театъра, те там до нас. Те казват, вижте, това са нашите правила, ние ги спазваме, те са военизирано звено, както и тук. Те охраняват парламента. И аз бих попитал, вие може би сте следили дебата. Върха на нахалството на някои политици от БСП, да речем, както и Кутев се изказа, и това, че парламентът е бил на народа. Нали? И това се казва народ, защото това е на народа. Да, ние сме изпратени тук от народа. Но това не значи, че трябва да го обърнем в някаква анархия и не трябва да има никакви правила от една страна. От друга страна, и вие може да ги попитате, добре, по времето на Орешарски парламентът тогава не беше ли на народа? Защо тогава те не ги допускаха да влезат в парламента? А те се криеха. И ни питат защо не сме ходили на манифестацията на техния митинг на БСП. А не, минава всякакви граници. Разбирате, все пак трябва да има някакъв, поне малко морал. Или както се казва, както казват народа, да имаш сурат да застанеш пред някой и да говориш с него. Това мина всякакви граници и те усетиха, че другото, което ми прави впечатление, значи при тях злобата и омразата е действащ елемент от всичко това, което правят. И само за това, че не мога да си простат, че отстранихме техния заместник-председател, като ние не сме им казали да не си определят друг. Те казаха, че друг няма да поставят. Щом при тях има незаменими хора, при нас няма. Ама набраха инерция от това, че свалиха Главчев, те си го признават като тяхна заслуга и може би сега искаха по този начин. Смека, аз още един път искам да повторя, значи това по никакъв начин не може да се сравнява с нито една друга оставка. Господин Главчев, знаете, ние сме близки още от основанието на ГЕРБ. Аз присъствах на разговора, когато беше Борисов тук. Главчев по-скоро сам си тръгва. Той единствено нещо, когато говорихме, Борисов никой не му е казал подавай си оставката. Той каза, все пак притесняваме това, че точно по времето на председателството на България ще направят така една партия в опозиция, която е, ще направи така, че да създаде впечатление в Европа, че в Европа е нестабилна държава, няма политическа стабилност, няма консенсус. И той това каза, от това се притеснявам.
Единствено от авторитета, както на държавата, така и на Народното събрание, защото виждате за какво става дума в момента с председателството, колко хора идват, за какви оценки ни дават. Естествено, че много лесно може да саботираш нещо. Обаче, трудно се гради. И аз за това казвам, че за мен мотива или мотото по-скоро на БСП, аз мога и да не мога, но мога да преча. Могат да пречат, наистина признавам, че могат да пречат. И да се говори, че нищо не се прави, че колко тежко било положението. Ама тези хора наистина ли забравят, че са били на власт? Наистина ли забравят, че те са били в няколко правителства? Забравят ли това, че лично аз съм искал от тях, и то преди да бъда политик, съм го заявявал това нещо, че във връзка, пак ще се върна на Божурище. Но, когато се разграбваше армията, аз съм се обръщал с призив половината от парите, от продажбата на армията, да влезат в Сребърния фонд за пенсионери и за инвалиди. Те ограбиха всичко. И затова и господин Гърневски вика, при вас са олигарсите, при вас са хората с парите, самия Жан Виденов ви наричаше вас чурбаджи и изедници. Сега из един път прехвърлят цена, че те за първи път попадат тук, не са участвали в нищо, те са чистите, ние трябва да решим с вълшебна пръчица нещата. Ясно. Добре, много работа ви чака, благодаря ви. А между другото, ето и вие долу на тази среща, хората, самите те са казали, да, парите вече не е въпроса до парите. Значи ние ли сме решили, все пак до някъде, аз не казвам, винаги трябват пари. Има разбиране, разбира се. Разбира се, че има това разбиране. Те искаха тук да наберат, това е нечестното нещо, че искат чрез този пиар, който и самата инсценировка на всичко, чето ние не се интересуваме, да мек единствено БСП се интересува от инвалидите в България. Ясно. Добре. Красимир Велчев в предаването по Тарински лайв продължава. Вчерашния пленарен ден май много ви ядоса. И вас, и господин Шопов чухме истини, дето ги бяхме позабравили. Значи Сафрони Врачански е озаглавил един от трудовите си театрон политикон Силич гражданско позорище. Нямам друг коментар. Казахте, колко се ядоса и колко емоции показваш, няма нищо общо за действителността. Това е за публиката, която трябва да вярва, че ти си човек емоционален и искрено да вярваш това, което говориш, което при мен е истина. А иначе има хора, които се отнасят там по различен начин, но това няма нещо да го коментира. Ама позовахте се, че Жан Виденов е казал чурбаджи и зедници за неговите. Да, и този Спас Гърневски го каза, и аз го казах, мисля, че и Павката го каза, защото ние сме приятели с Жан Виденов и знаем точно кой е казал. Моя политически герой на прехода е Жан Виденов. Той не успя, но пак е политически герой. Казват най-честният като... Най-честният на всяко едно отношение, него го предаде собствената му партия, която сега тук седи и държи демократически речи, има критикува и взима програмата на Атака и непрекъснато я вкарва в Народното събрание. А тази политическа алегория, синя куковица в червено гнездо? Честно казано, аз съм много почтен човек и честно казано, това не е моя оригинална мисъл, това е една мисъл на Иван Костов, който каза, че Меглена Кунева била синята червената куковица, която да иска да снесе яйце в синьото гнездо. Аз казах обратното, че те е синята куковица и иска да снесе яйце в червеното гнездо и ги снася успешно за сега. Добре, да видим господин Шопов. Понеже отивахме така плавно към демокрацията, вие много добре познавате демокрацията в този зародиш. Казахте, господин Савов, минахте през Герджиков в едно телевизионно интервю, че всъщност много си иска оставката на председателите и зам-председателите в Народното събрание. Уязвиме поста. Да, чисто политологически те са първите хора в държавата и конституционно е така. И когато бъде ударен председател на Народното събрание, настъпва дестабилизация. Това е пътя на всяка опозиция към властта. Защото Народното събрание е центъра на българския политически живот. От тук зависи и правителството. И БСП имат много висока успеваемост. Ако от 10 народни събрания по времето на демокрацията, те са имали за председатели свои в 4, от останалите 6 са успяли в 3, това е 50%. Са стигнали до един голям успех. Миналата година, след като свалиха Главчев, те се опитаха да продължат този много силен пробив,
но до голяма степен благодарение на нас. Обединените и патриоти не успяха да го развият. Иначе последиците бяха твърде непредвидими. Ама удариха и господин Нотев за посещението му в Крим. То се оказа, че не било като зампредседател на парламента, като лице свързано с партия Атака. За заместник-председателите нещата стоят подобно. Те са заместниците на първия човек. Пак говоря как е конституционно. И свалянето на един заместник-председател също води до това, до дестабилизирането на властта. А в тази насока заговориха не кой да е, ами от ДПС. И то също, кой също Явор Нотев, който е така емблема на добър юрист, на човек с морал, на политик, който е казал винаги истината и на уважаван човек. И все пак това посещение в Крим. На Миглена Кунева на керетата. Аз не се притеснявам да ги нарека така. Някакви млади хора, които никой не познава, се опитаха на гърба на Явор Нотев да се упражняват, да стават известни. Просто върховна, така духовна и политическа мизерия. Но в какво го обвиниха Явор Нотев, че посетил Русия? Просто аз недоумявам. Може ли да искаш оставка на заместник-председател на Българското народно събрание за това, че той бил в Русия? Нямам думи. Син Гърнски, здравейте. Здравейте. Наистина сте властелина на политическата рима. Няма такова нещо. Вчера много така силна ви беше музата. Не си спомням точно куплета, но ако може да го възпроизведете. Знам само финала как беше. Кой куплет по-точно? Те беха... За другарката Техно Импекс. За пенсионери. За... То беше компилация от това какво скандират българските комунисти по повод на 1 май преди 9 септември. Разбира се, Интернационала, Пари и Призрени, Роби на труда и какво в момента вършат след 10 ноември и то 28 години след 10 ноември. Какво вършат? Прииждат леви пенсионери в София на шопинг протест. От трибуната ги надъхват соцмилионери начело с другарката Техно Импекс. И още нещо имаше на финала, че Българската социалистическа партия след всички онези думи, които изрече цяла една година срещу парламент, срещу правителство, фалшиви новини, кливити, не състояли се неща, разбра, че тази политика не им носи никакви дивиденти и тази пролет обърна социалната струна като основа в политиката. Не случайно беше този митинг, не случайно и записах тези римички и имаше един обобщаващ куплет, че особено след този митинг, който се състоя, партията вее демагогски знамената, че е социална, честна, справедлива, но по раздробиш ли ти делата, ще видиш, че е арогантна, нагла и особено крадлива. Това беше посветено на последните събития. Намеквате, че курсът на БСП за България вече е коренно различен. Ами, след като... По-скоро десен около, отколкото... След като се провали всичко до тук през тази година, като опити за дестабилизация, за оплюване на парламента, на правителство, на отделни личности, с тези фалшиви новини и неистини, може би някой е посъветва, че е време за социалната струна. И тук също се е отново голямата демагогия. Крадеца да вика, дръжте крадеца. Аз като ги слушах вчера, всъщност се оказа, че този парламент е една голяма муза за
за сатира, за сатира, за сатирични куплетчета, като слушаш какво говорят хора и като знаеш какво вършат, просто думите излитат, прилитат, долитат сами и няма ден да ни се роди някакво ново куплетче на тази тема в областта на политическата сатира. Дори като ги слушах и тази сутрин, даже мога да и вчера и тази сутрин, точно преди да излеза, се родиха още едно-две куплетчета, които видяха ли вдобен, бял свят? Не са видяли бял свят. Може би първи ще ги види телевизията на народа, както се казва, канал 3. И понеже са съвсем топли преснички, ще си позволя да ви ги кажа на вас. Първи. Благодаря за честта. Те са посветени, най-вероятно след малко ще има друга тема. Да. И ако се наложи, ще ги кажа на залата. Ще ви помоля до тогава да ни ги... Ние чак вечерта, в 19 часа, знаете. В името на народа. Да. Нали, поведението на политическата партия БСП в името на народа. След 9 септември народа таргатува, номенклатурата лапа, такъв бе етапа. След 10 ноември народът гладува, соцмилионерите лапат, 70 години вече не цакат, все така, етап след етапа. Ясно. Добре, исках да ви попитам, дали не се превръщате в транслатора на политическата муза, защото и вчера професор Станилов каза чурбаджи и зедници по повод на БСП. Цитирахме думи, които, когато беше грубата приватизация, фалита на банките, разграбването на имуществото, капиталите, предприятията, фирмите, строени от този народ 50 години, по времето на създадената българска мафия в периода 92-96 година, дори от агенти на държавна сигурност, от номенклатура на БКП, всичко това разграбва не стана и то е доказано, то е факт. Тогава дори самия президент Жан Виденов бе възкликнал, и то публично по медия, по национално радио, беше заявил за тези хора, че се превръщат в чурбажи и зедници. За неговите хора. И ние просто с професор Станилов цитирахме тези думи. Вчера и политическа алегория. Синя куковица в червено гнездо. Това беше казано преди време от друг политик, за друг политик, но в случая аналогията е абсолютна. Абсолютно точно. Така че тук имаше дебат преди известно време, след опит за политическа сатира под формата на сатирични стихове, и възкликнаха народни представители от БСП, че това не е било театър и че тук трябва да се говори сериозно. Всъщност има два вида реч. С два вида реч хората общуват и със себе си, и с проблемите, и с другите хора. Едната е мерена реч, другата е немерена. Така че човек дали ще си каже в мерена реч или в немерена, има право на това. Всъщност в едно мащабно изказване или декларация отнема 10 минути и ако можеш същите неща, които са засегнати като проблеми, които искаш да изведеш от тези 10 минути немерена реч, ги кажеш за 20 секунди в мерена реч, ти всъщност си казал всичко. Така че това е и икономика. Пестим от парите на данъкоплатеца, да ни хабим излишни минути за изказване. Защо се превърнахте в политически борци, штурмоваци срещу Корнелия Нинова и водената от нея политика? Не срещу нея. Аз също 70-годишната демагогия на тази партия. Тя социалистическа ли е според вас? Тя първо, когато се пререгистрира 89-та година, се записа и активите, и пасивите, и активите на 100-годишната комунистическа партия. Тя е приела всичко от нея. След това, ограбвайки държавата, се превърнаха в лъжейки собственици, избиратели, редовици, членове, се превърнаха в новите капиталисти. Всъщност, ето е мимикрията, ето го дволичието. Все повече отсъстват червените ферарита от политическата сцена, когато провеждат активно партийно мероприятие.
В Пловдив имахме такъв случай на общински съветник. Преди избори се движеше с една 40 и нагоре лада, преди избори, с нея ходеше на митинги, веднага след изборите се качваше на модерния си джип. Демагогия. Добре, благодаря ви за това интервю и за стиховете. Спас Гърненски в предаването Пътенински лайф, а знаете, че когато има политическа муза, трябва и да има повече материал за телевизията на РО. Посетителите в парламента, както знаете, от днес вече има дрес-код в парламента. Късите поли и кецовете са забранени за официални лица. Мъжете трябва да са само с ризи. Разбира се, учениците винаги са в добра кондиция.